Аз съм Мишо и съм IT, full stack developer съм, нали, от доста години. Последните години така почти изцяло бекенд се занимавам и менеджмент на проектите, архитектура на бази и въобще така изграждаме срещи с клиенти, каквото е нужно и за да се движат всички уеб проекти. В началото беше абсолютно като хоби, някъде около 11-ти клас в гимназията с съученик. Бяхме решили да направим фен сайтове на което ни вълнуваше тогава и заедно с него почнахме да правим. Така след един месец той се отказа, аз продължих и в крайна сметка, нали, направих първия сайт, беше на Dreamweaver, нещо, което вече май не съществува, нали, рядко го ползват хората. И оттам нататък вече продължих да правя за други мои интереси още фен сайтове. Накрая се появи, нали, първият такъв фриланс проект, който тогава не знаех, че се нарича фриланс, нали? Просто познат, който искаш да му направя услуга. Съответно направих за него един сайт, оттам пък някакви други хора го харесаха и, нали, се разбра, че аз мога да правя. И започнах, нали, да го работя. Самообразование определено, нали, в тази категория спадам, като в училище имахме такива курс по информатика, мисля, че беше 7-ми клас, което, нали, тогава беше много интересно. Имаше примерно само в училището една стая с компютър и тогава нямах собствен компютър още. И Turbo Pascal и някакви такива неща учихме, нали, точно DOS. Технологията 100% се менят, и това, което си говорим в IT света, нали, нещо на една-две години вече е старо. Особено пък ако тръгнеш да специализираш само бекенд, фронтенд, доста бързо стават демоде технологии. Всеки от нас тук поделя по един час минимум, нали, на ден, без някакъв да е като срок такъв да си поставя, но четеме, това е 100% го казвам, нали, няма как да се размине с това нещо. Нали, това не е като тренировката при спортистите или упражненията при музикантите, нали, трябва да се чете. Другото е, че вече спрямо проекта, когато знаеш какъв ти е проектът, ти преценяваш какво да търсиш, правиш си ресърча и така се апдейтваш. Сега ясно е, че не винаги успяваш веднага да тестваш това, нали, някакви различни софтуери, нали, и фреймворкови и така нататък, но поне можеш да прочетеш на други хора, които са имали времето да го пробват. Нали, това е един от начините да си, да си така държиш в час. И вече другия е технически да можеш веднага да си бръкнеш, нали, си изцапаш ръцете, да пробваш и да разбереш кое работи и кое не работи. Да виждаш, че това, което си го направил, някой друг го използва, колкото се може повече хора и е полезно, нали, това е най-силната мотивация. Това е нещото, което те кара да продължаваш, да пробваш други неща, да го направиш по-добре, защото знаеш, че помагаш точно в уеб и, нали, той в мобилните приложения въобще много бързо стига нещото на пазара и можеш да разбереш. Поред мен е това, което е едното, което дава, тя е, има го креативното, има го социалното, доста бих казал дори, защото, нали, има изключения, нали, и хора, които предпочитат да творят самички, нали, не се занимават с никой, нали, но в по-голямата си част музиката свързва хората. И при мен е, особено последните 6 години, защото някъде оттам така по-сериозно започнах да се занимавам с музика, наистина това е едно прекрасно, може да се нарече хоби по ред причини, нали, дали само ще слушаш музика или активно ще участваш в правенето на всяко ниво, нали, не е нужно да си професионалист. Това е един много такъв добър съвет, който един колега от университета точно ми беше дал. Ходих на уроци
там около 2 години, след което вече, нали, ми беше толкова интересно, исках, нали, да свира с други хора. И има, тук идва отново интернет и българското пространство, има един много хубав форум. И в случая имаше група, която търсеха, нали, пианист или човек състезател. След като толкова време се видим в тази група, нали, както казах, това му става нещата, аз имах дори повече по едно време и свободно време и желание, и под същия форум намерих още една група, които свираха пък по-лека музика, поп-рок, брит-рок, нали, такива неща, гръмиш малко. И там се запознях с тях, после пък имаше още солови изпълнители, нали, певици, певци, направихме разни колаборации тъна. И в един момент, нали, аз реших, че не ми се обикаля по репетиционни непрекъснато да търсим и да се обаждаме в София кога има свободен час, къде има, как, нали, какво имат и все нещо да не е окей. И реших, че ще си направим наша репетиционна. И точно с една от групите, която се казва 7 км. Нали, тя, групата е кръстена на това, на мястото, където си направихме репетиционна, която се намира на 7 км. И след като имахме репетиционна на 7 км, аз продължавах да имам контакти, нали, хора искаха да свириме, да пробваме тая песен, оная песен. Нали. Това, което направих, беше да си наема още една стая, която да направя втора репетиционна, за да могат там да идват така наречените гост-музиканти. Нали. Въпросът е, че там пък исках да стане по-хубава от предишната. И викнахме консултант, който е преподавател в български, Кирил Янев се казва. Той ни консултира и направи проекта за студиото, което, нали, тогава беше репетиционна студия 2-1. И след като успяхме да го завършим, нали, стана толкова хубаво, че той като дойде и вика, то като истинско, нали, наистина в момента си е истинско функциониращо звукозаписно студио, което ние използваме предимно за репетиции и за запис на авторски неща. И от време на време вече, когато дойде клиент или някой друг, който иска да репетира, доста често наши познати с техни групи идват, нали. Имат така допирни точки, нали. Не много често сядам да се замислям, нали, но някой път се е случило. Значи едното нещо, което би казал, е точно това с проектирането. То е в много голяма сила, когато правиш авторска музика, нали. Много често сме чували, че музиката е така вдъхновение, идва ти и сядаш и пишеш песен, нали. Този момент го има, но бих казал, че той е примерно 10% от това да направиш собствена композиция, собствена песен. И останалите са, че трябва да имаш подготовката, нали, да направиш структура на тази песен, да видиш кои музиканти ще участват, нали. Темпо, стил, въобще да напишеш текста, да го редактираш, защото никога първия път, който напишеш текст, не е текста, който стигне, нали, накрая до публиката. И от тази гледна точка същото и със софтуера. Нали, трябва да ги помислиш тези неща. Втория паралел, който бе казал, е работата в екип. Значи, колкото и да си добър програмист, нали, много трудно сам ще направиш някакъв софтуер, който да, нали, да е полезен и да стигне до майстор, просто защото те имат много изисквания. И тогава затова търсиш още хора, които да ти помогнат. С музиката също го има, не на ниво композиция, но на ниво аранжимент, разработка и на ниво изсвирване и нали, участие. Тогава точно затова хората събират в групи и се правят групи. Това, което правите, да ви носи удоволствие, нали? И то, не казвам удоволствие, винаги да сте щастливи, но през определен период от време, като свършите някаква работа, трябва, нали, това, което сте направили, да ви харесва и да кажете, добре, стана, доволен съм, нали, да си легнете спокойно да спите, нали, това е едното движещо нещо. И ако го няма, то може би не е точно това сферата, с която искате да се занимавате, защото има, нали, много плюсове, които се изтъкват, но като всяка друга работа, нали, има и минусите, които прибираш си и мисли за някакви проблеми, които... Хората не ги виждат тези неща. То не се вижда, ама всеки, който дори за няколко месеца да го поработиш, нали, примерно 3 месеца да отидеш на някакъв курс и направиш някаква задачка малка, веднага ти се отразява, веднага го усеща. Така че това е другия съвет пък. Не се притесняват каквото си харесат, каквото имат нужда да постигнат, да направят,
Значи това е другото, си поставят някаква цел, не е нужно да е голяма, но е важно да се опитат да я реализират, нали? Дори да не успеят, пак ще е огромен плюс като опит.